аз какво съм им направила те да ме бият с камъни? Те наделяват, те просто, те плашат българите. Те ходят на, като на глутни засейно, че са някакви диви животни. Към 11.30-12 часа влезнаха трима роми. Видимо пияни и искаха да останат при нас. След което ние им отказахме, понеже това си е частно партия, празнувахме бал. След около 15 на минути си върнаха с нож. При което ромът, който беше с нож, го задържахме, а другите двама избягаха. След около още, да кажем, 10-15 минути дойдоха около 7-8 рома с вили, с брадви. Почнаха да чупат прозорците на заведението. Съответно се заключихме вътре, защото бяхме 4 човека, 5. Мъжете. Вътре бяхте само 4 човека. Мъжете, да. И след това дойде полицията и те се разбягаха. Няма закон. Това са паразити, бе, хора. Разберете, бе, те няма никаква култура. Върви с ли тепи, плюй. Върви с ли тепи, фърля камъни. Върви с ли тепи, тъпсува. Ако беше станал половин час по-рано, имаше малки деца, имаше 4-месечно бебе, 2-годишно детенце, още жени, баби. За отбелязване, че има селото 15 коня цигански, ромски, които абсолютно никаква дейност не извършват с тези коня. Само крадат, наби за право. На хората лице ренти, зимно време за дърва. За какво наоливат? С урина? Сериозно? Просят пред копът. Кът не им дадеш, кът не им обърнеш внимание, почват да те бият с камъни. С какво аз съм им причинила, за те да ме причиняват това? С какво съм го заслужила аз? Значи законите са само за българите, за тях няма закони. Те, ако са незаконни тези къщи да търси нещо, значи държавата да се бутнат, няма смисъл. Един багер и всичко наред. Защо избягаха големите цигани сега? Бащите, дядовците, чичовците, защо избягаха, оставиха жените и децата? Това ли е стената, която трябва да защитава ромите? А? Това ли е стената? По 5-6 души, циганчета, кучета с тях водят. Ужас! Кони, при шосето преминават. Не ги бъркат, че ще направят нещо биле. Приятелката ми е бременна. В четвъртия месец беше в заведението в същия момент. Се бяха скрили с жените във ъгъла. Заради един стрес можеше да станат толкова положения,